Здравейте отново, както виждате, отново съм зад волана в софийския трафик и тази рубрика май ще стане доста популярна, защото общо взето всеки ден е така че мога да ви снимам безброй много клипове с интересни теми и да преминем нататък. Днеска темата, която съм избрал да коментирам, за мен е много така наболяла в общи линии и така ме жегва отвътре. Искам да споделя моето мнение за нея. Защо хората не постигат реално резултати в залата и как да направим така, че да имаме резултати в залата, да се чувстваме добре, когато тренираме и да има някакъв смисъл от това, което правим, освен да сме излязли и да кажем, че тренираме. Ще ги обобщим до 3 причини стигаме. Едната е, че трябва винаги да имате цел. Да имате цел. И тази цел да не е от това да свалите 1 или 2 кг и това да ви е. Трябва целта да е голяма. Какво ще рече голяма? Да кажем, ако сте човек, който е, да кажем, грубо казано, тежите 100 кг и 20% от вас са мазнини. Общо взето имате 20% подкожни мазнини. Което не е хелти, не е здравословно, общо взето и няма да изглеждате добре и няма да се чувствате добре. Каквото и ще да ми говорите, след като ги свалите тези проценти мазнини станат на 10, ще видим тогава как се чувствате на 20 и на 10 и тогава ще си говорим, защото много хора нямат представа какво е да се чувства добре. Да, чувствам се добре, ама те реално никога не са били от другата страна, когато се чувствали много добре. Или необикновено, за да го разберат, това нещо винаги е било в детството и като ги питаш как се чувстваш, имаш ли енергия, събудиш ли се? Да. Добре ли си, ако се сравниш като дете с енергийните си нива, скачаш по цял ден, имаш, как се чувстваш? Те общо взето ще ви кажат, че положението е трагично. Така че сравнявайте се с това, общо взето, ако никога не сте били в някакво такова много добро ниво, когато сте бил като възрастен след 18-20 години, сравнявайте се преди това като дете. И идеята е да кажем, той е 100 кг в човек, 20%, хубаво е да ги намалиме на 10. Това е голяма цел. Така, напълно постижима е и ще ви накара да тренирате здраво в залата, да ви осмисли престоя в залата. Дали ще в залата, дали ще ходите навънка да тичате, дали ще ходите на лостове или на която и да е тренировка, винаги трябва да имате цел. Това е номер 1, цел. Второто нещо, тази цел трябва да имате крайна дата, за която да сте изпълнили тази цел. Да кажем, стартираме от днеска сме 3 ноември и в рамките на 3 месеца, значи ноември, декември, януари, февруари, общо взето края на февруари, да кажем, или началото на февруари по-скоро, приключваме, слагаме си крайна дата, в която трябва да сме си постигнали целта. И тази крайна дата много е важно да имаме и такива междинни станции. Да кажем, първия месец, втория месец, чак тогава третия месец, за да знаем къде се намираме и какво се случва. Поставили сме си тази цел, аз ви дам много прост пример. Той е много обаче приложим в живота. 100 кг в човек или там 80 кг в жена или 60 кг в жена иска да свали или да закопчава дънките си на колана, на дрехите си 2 дупки надолу. Така прост пример, защото на много от вас процентите ни говорят нищо. Но да кажем, имаме си дънки, ако сте жена и там някаква рокля или въобще каквито и да е дрехи, които не ви стават или не се чувствате комфортно с тях. И целта ви е след 2-3 месеца вече да си влизате без никакъв проблем, даже ако трябва да си купите нови. И тази цел трябва да имате, да кажем, няколко малки подцели. На първия месец къде трябва да сте, на втория месец и на третия месец вече трябва да сте я постигнали тази цел, да си дадете крайна дата. Това е много важно. Първо, както казах в началото, трябва да имаме цел, после тази цел да има край. Да знаем кога, защото някои хора си поставят цели, но те никога нямат край. И когато нямат край, ние обикновено ги отлагаме безкрайно. Някои ще кажат, някои не ги отлагат безкрайно. Но за да се застраховаме, че това нещо няма да се случи, трябва да имаме крайна цел. И тази крайна цел обикновено някои хора като си напишат нещата, си ги изследват, но други пишат ги въобще
Сега тук ще използвам някакви нецензурни, за по-добре да ги казвам, но въобще не ги интересува дали ще се гледат личното там, където си написали цели или те, защото някой е казал. Не, това си е за вас, вижте си го вие, прегледайте си го, това е къде отивате вие, какво искате да постигнете. Ако листа е така нещо, което не може да ви стимулира да седнете и да си го прочетете и да ви регулира къде искате да отидете, тогава направете следното. Тогава кажете на близки приятели или на такива приятели, които обикновено говорят много. Ама говорят много така, че като го кажете на тях, ще го кажат на още 5-6 човека и се чувствате малко неудобно от това, че са го казали. И такъв, аз нали ти как да не го кажеш, ти го казвам всички. Кажете му на някакъв такъв човек, нека той да го разпростне или го разпространете пред група от хора, приятели, седнете на маса и кажете, имаме ли си каква цел, ели си за колко месеца или седмици си го представите, искам да я постигна и ще я постигна. И даже може да си хванете на бас с някой това ги стимулира още повече, за да седите в зоната, която трябва да работите. Не просто да отидете в залата и да се почесвате или да си говорите и да си пускате по 1-2 SMS и си викате, това не е нищо. Това не е нищо, когато нямате цел. Това не е нищо, когато нямате никаква представа. Къде искате да отидете, какво искате да се случи, дали искате да се промените тялото, защото обикновено като ходиме в залата или тичаме навън, караме колело нещо, освен че го правим, защото е хубаво, някой ни е казал или защото ние се чувстваме добре по време на самото движение, дишаме, усещаме тялото си енергично, ако имаме някакви болки, те намаляват. Освен това нещо, трябва да имате някакъв пренос за в бъдеще. Не да кажем, той тренира, ама нито изглежда човек, че тренира, нито се чувства енергичен, постоянно го болят някакви неща. Тези всичките симптоми не са това нещо, което искате вие. Повярвайте ми, сигурен съм това нещо. Така че, като ходите, трябва да има пренос. Някакъв. И този пренос, колкото е по-голям, толкова повече ще тренирате. Толкова повече ще кажете на приятелите си, супер е, почнах тук да тренирам по една нова програма или спазвам си, какво си. Вие около вас ще надъхате дори хора, които ще й помогнете, колкото и само да ви изглежда това, повярвайте ми. Ако имате приятел, който е смъкнал 15 кила мазнини и вече прилича на човек доста, и това нещо е станало в рамките на, да кажем, 3 месеца, и вие го забелязвате и си кажете, как го постигна това, нали, дай аз нещо да направя, тук имам 1-2-3 кг, дето искам да ги сваля. Веднага почнете да се сбитите какво става, как и що е. Така че с вашите действия вие всъщност обхващате един голям периметър на хора около вас, които близки, познати, да кажем колеги от работа, които може да ги надъхате наистина с това, дори да ги накарате да тренират и те по някакъв начин да се замислят най-малкото, което е. Това също е много готина стимул за повечето да го имате на предвид. Така че, когато постигаме резултати, освен че се отразяват на нас психически, нали, физически, се отразяват и на хората около нас. Те по един начин те ни възприемат. Нали? Най-прост пример ще ви дам, като отивате в магазин да си купувате дрехи, какво си купувате? Естествено, купувате дрехи, които ще ви харесат, ама тези дрехи, които ви харесат като цяло, да кажем, отивате в магазин с най-гадните дрехи, където искате, където мога да си купите, или отивате в магазин, където дрехите са хубави, марка, така изглеждат много добре, нали, купувате си тези дрехи, не си купувате дрехите, които са втора ръка, които са скъсани, които имат някакъв проблем или въобще нямат никакъв дизайн. Отивате и си купувате някакви неща, които са хубави, защото хората нас така ни поглеждат ни и си казват, виж това, нали, сега има хубави дрехи. Да, ще говорим с него по един начин. И да кажем, също е с тялото ни. Ако ни полагаме усилия за тялото ни и си казваме, то няма никакво значение, не има значение, има си голямо значение, просто ние не осъзнаваме това до голяма степен. Затова, като отидете в залата, хубаво е да имате резултати. Така, направили сме цел, направили сме план за действие. Втората стъпка, имаме си план, как да действаме стъпка по стъпка, всичко е разписано, дали ще наемем треньор. Нали, съветвам винаги се консултирайте с треньор, особено доказан треньор, който има резултати с клиентите си и
това ще ви е най-бързия път да си постигнете целите. Ако сметите, че и сами може да справите, прочетете повече, информирайте се, действайте. Третата стъпка, която трябва да направите, е като отидете в залата, не се разсейвайте. Не пишете SMS-и, не пишете съобщения във Facebook, не говорете по телефона, не си отнемайте от времето по 20-30 минути да ходите само до тоалетна, да си намирате извинения. Тренирайте здраво. Значи отивате 40 минути, отивате и тренирате. Нямате време за губене. Това ще ви скъси времето, за което си постигнете целите многократно. И най-вероятно ще си ги постигнете. Особено ако давате 100% всеки път тренировка. Някой път сте изморени, някой път ще имате проблеми в личния живот, в работа, в семейство, нещо може да ви наболя, но въпреки това помнете, имате си крайна цел и тогава нещата се осмислят много. И тогава нещата много се променят и имат някакъв смисъл за нас. Имат въобще, да го кажем, удовлетворение след това, като си постигнете целта. Затова следвайте си тези стъпки, те ще ви доведат до успех. Надявам се съветите си да са ми били много полезни. Аз съм сигурен, че са много полезни. Въпросът е вие какво ще направите по въпроса. Защото аз мога да си говоря нон-стоп тук на тази камера, но на мен идеята ми е вас да ви накарам да тренирате по-добре и да намерите начин да тренирате още по-добре. И да намерите причината да тренирате, за да се движите по-добре. И да се чувствате по-добре. Ако видеото ви е харесало, може да му ударите един палец в Фейсбука и така да го споделите с приятели, на които имат нужда те да го видят и да се мотивират и така да вземат мерки, за да се справят с резултатите си и с телата си. До нови срещи!